че се молим за благочестивия и православен български народ и за христолюбивото наше воинство. Благодарствен молебен беше отслужен във Варна в знак на уважение и почет към живота и делото на народните будители. Пред паметника на Паисий Хилендарски в Морската градина във Варна се събраха десетки признателни граждани, ученици и деца от най-ранна възраст, които поднесоха венци и цветя пред бюст паметника на просветителя. Варнинският и великопреславски митрополит Йоан отправи своето послание към всички българи, смирили се и отдали почетта си към хората, заради които българщината е съхранена и ще пребъде. Скромно и тихо поставили се в центъра на своя живот не себе си, а Богочовека Христос, и то е тяхното вдъхновение и живота на светците, които безспорно са най-големия пример за съвършенство и постигане на прослава Божия. Така че тези хора, които вършат своята работа достойно, но знаят своето място, т.е. не разчитат само на своите човешки сили, а търсят благодата Божия. Курсант от Военноморското училище във Варна и представителният духов оркестър на Военноморските сили се включиха в честванията, посветени на дейците, запазили просветното дело. Празника на народните будители има дълга традиция в нашата история. С малки прекъсвания той е възстановен в нова демократична България като празник и се чества с радост от гражданите на страната. Ние от Варненската организация на НФСБ град Варна отдадахме почет при народните будители, поднасяйки на този тържествен ден цветя и венци. По повод празника във Варна е предвиден концерт под надслов «Будителите», в който участие ще вземат фолклорни състави, ансамбли и самодейци.